С военен ритуал и водосвет днес бе дадено името на бързоходната лодка «Стрела», която е придобита миналата година, но през тази година вече е въведена в експлоатация. Тя е произведена във Франция и е с дължина почти 6 метра и широчина около 2 метра и половина. Тя ще носи името «Стрела». Това е в знак на почет към една от първите яхти на нашето училище, в началото, която е била експлоатирана в началото на 20 век, ще бъде използвана за морската подготовка на нашите курсанти и студенти. Това е така нареченият Fast Rescue Boat, лодка за спасяване на море, и тя ще осигурява различните видове подготовки, които нашите обучаеми, наши курсанти, студенти и специализанти трябва да преминат в изпълнение на изискванията на конвенциите на Международната морска организация за подготовката на морските лица. С новата лодка от състава на морско училище ще се осигуряват и различни операции на море, като регати, морски лагери, гребно-ветроходни походи и други. Тук ще бъдат обучавани нашите морски специалности, хората, които ще работят на екипажите на корабите на военноморските сили, и разбира се студентите, които се готвят за морските ни специалности. Това са на първо място корабоводене, корабни машини и механизми, и обзавеждане на кораб. Максималният брой лица, които могат да се превозват с лодката, е 12 души. Тя е снабдена с извънбордов двигател с мощност 115 конски сили. Кръстница на плавателния съд стана началник личен състав морско училище, капитан трети ранг Димана Славова. Разнасяй славата на българските военни моряци. Носи името Стрела. Браво! За мен е чест и голяма привилегия да бъда кръстница на бързоходна лодка Стрела. Искам и се да пожелая на целия екипаж безаварийно плаване, да разнасят славата на българските военни моряци и да се гордеем с тях. След тържествения водосвет и освещаване на именуваната лодка, тя бе пусната официално по вода.